да се отворят хората на съзнателността, защото не е просто да си подскачаме нещо или това е изкуство. Не, не смятам, че балета или модерния балет всъщност или някакви танци са повече от хипхопа. Защитавам много моя стил и искам да кажа, че посветя на тази талант лежи хората в сама. Точно с този стил чуват тази музика и се опитват да я показват хората, за да я разберат. И аз искам това нещо в България. Защитам хората да се отворят за тази музика и да се отворят за този стил да я разберат. I'm strong again.